Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Отвлякоха български кораб с 18 души на борда край бреговете на остров Сокотра в Йемен. Сред екипажа на Руен има 8 българи и 10 граждани на Мянмар и Ангола. След 12 години в неизвестност, Узбекистан ни връща убийца от Соло. Как се стигна до екстрадицията на Илиан Тодоров? Опозицията окупира парламентарната трибуна и провали заседанието на парламента днес заради демонтажа на паметника на Съветската армия. Ще работят ли депутатите утре? Унгария с ултиматум към България да премахнем таксата за пренос на руски газ през страната или Будапеща ще наложи вето върху приемането ни в Шенген. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Български кораб е нападнат край йеменския остров Сокотра. Руен е собственост на параходство български морски флот, който плава под малтийски флаг. На борда на товарния кораб има 18 души екипаж, сред които 8 българи и моряци от Мянмар и Ангола. За БНТ директорът на БМФ Александър Калчев обяви, че за сега няма връзка с екипажа. От параходството казах още, че приоритет за тях е гарантирането на сигурността на моряците, за което продължават да работят в координация с компетентните международни органи. Те са в постоянна връзка с всички служби, които отговарят за плаването в района. Инцидентът е станал на около 700 морски мили източно от сомалийския бряг. Риболовен кораб е изключил сигнала си за идентификация 6 часа по-рано, близо до мястото, където българският кораб най-вероятно е излязъл извън курса си. Агенцията за морски търговски операции на Обединеното кралство съобщава, че е получила сигнал за бедствие от плавателен съд, на който са се качили неизвестни лица източно от Босасо в Сомалия. След 12 години в неизвестност екстрадират от Узбекистан осъдения за двойното убийство пред дискотека Соло Илиан Тодоров. По информация на БНТ, той ще бъде върнат в България до края на годината. Тодоров беше задържан на летището в Ташкент през март тази година при опит да излети със самолет за Турция с фалшив руски паспорт. Заради това беше осъден на 5 години и 1 месец затвор, но след амнистия от президента на Узбекистан ще бъде върнат у нас. Тодоров е осъден за двойното убийство на Кирил Важаров и Васил Александров, както и за опит за убийство на Кирил Димитров пред бившата дискотека Соло през април 2009 година. През 2011 съдия Румяна Ченалова го оправда на първа инстанция, след което Тодоров изчезна. 2 години по-късно беше осъден на доживотен затвор и обявен за международно издирване. Иво Никодимов работи по темата. След като в началото на март тази година Илиан Тодоров е задържан на летището в Ташкент с фалшив паспорт, той е изправен пред Мирабадския районен съд за наказателни дела и през юли осъден на 5 години и 1 месец затвор. Според документи, с които по света и у нас разполага, на 6 декември тази година посолството ни в Ташкент е уведомено, че президентът на Узбекистан Шавкат Мирзиоев е подписал амнистия на Тодоров и той ще бъде освободен от затвора същия ден. От бюрото на Интерпол в София веднага отправят запитване до колегите си в Ташкент и получават забавен отговор, че Тодоров е освободен от затвора и веднага задържан по искането за екстрадиция, което е изпратено от българската прокуратура. Да, има в момента кореспонденция между българската страна и Узбекистан и очакваме до края на годината осъденият за убийство, за двойното убийство да бъде в България, приведен, екстрадиран в България. От Ташкент са поискали документите за екстрадицията да бъдат придвижени от българската прокуратура чрез главната прокуратура на Узбекистан. Според наши източници, в момента двете страни уточняват детайлите по предаването на осъдения на българските съдебни власти. В момента има много активна кореспонденция. Двете страни уточняват и възможните полети, с които Илиан Тодоров да бъде конвоиран до страната ни, както и възможностите за транзитно преминаване през различни летища. Без присъда приключи заседанието в Одрин по делото за убийството на граничния полицай Петър Бачваров. Допълнителни показания даде очевидецът на случилото се военнослужащият Рашко Рашков с нови факти по делото.
Заради болката от загубата на единствения и син, майката на Петър Бъчваров Керана отново беше емоционална в съдебната зала. Тя поиска обвиняемият Енгин Ергован да я погледне в очите и да каже защо е стрелял по сина й. Енгин обаче не събра сили за това. Обърна се единствено към военнослужещия Рашко Рашков, който е бил с убития полицай, за да му каже, че съжалява и че е смазан заради това, което е причинил. Отново повтори, че е стрелял от страх, на посоки и че е бил пиян. Министърът на вътрешните работи Калин Стоянов също присъства на процеса и отново разговаря с родителите. По-важно, което им казах, че аз до последно ще следя процеса много отблизо и лично, и във всеки момент те могат да разчитат на моята подкрепа като министър. Свидетелят на случилото се, военнослужещият Рашко Рашков, беше най-очакван днес в съдебната зала. Той допълни показанията си пред съда, но запази мълчание пред медиите. Рашко Рашков се присъедини като страна по делото, но не пожела дори служебен защитник. Имаше нови факти в показанията му. Имал е 30 патрона в служебния си автомат Калашников. Най-напред е стрелял предупредително с халостен патрон, но след продължително обстрелване от отсрещната страна е използвал служебното си оръжие на автоматичен режим. След спиране на огъня видял светлина и стрелял отново, но с единичен изстрел. Успял да поиска помощ през Viber, а тя дошла след 40 минути. Въпреки че днес в Одрин очаквахме да бъде произнесена присъда, липсата на опис на щетите по автомобила на МВР беше сред причините за отлагането й. Това, което ние сме изпратили, е реално, че нямаме претенция за служебния автомобил. Сега става ясно, че освен това дали имаме или нямаме претенция, задължително трябва да имаме и стойност на щетите, както и приложена банкова сметка. Сега разбрах, че това реално е утежняващо вината обстоятелство за подсъдимия. Документите са по досъдебното производство, което е в България. Просто трябва да се отделят тези документи, които допълнително изискаха турските колеги, с експертизата за цената на оценката на имуществените щети, за да може да бъдат изпратени тук. Следващото заседание по делото ще бъде на 6 февруари. Отново агресия от страна на прокурорския син от Перник. Васил Михайлов се е сбил с друг задържан в ареста, след което е подпалил одеяло в килията си. Той е подсъдим за 8 престъпления, сред които нанасене на средна телесна повреда, хулиганство и закана за убийство. Днес в съдебната зала разпитаха една от първите му жертви, футболният треньор Румен Андонов. Пред съда Румен Андонов разказва, че е бил нападнат от Васил Михайлов на 11 юни миналата година посред бял ден пред пернишко заведение. От удара ченето му било счупено и 3 месеца се хранил със сокове. Андонов твърди, че не е провокирал по никакъв начин подобна агресия. Мъжът помни, че на улицата прокурорският син му подвикнал, че обидил негова братовчетка. Но мисля, че 3 пъти със сигурност ме удари. И то мисля, че имаше бокс. Цялата уста ми е за смяна. Треньорът твърди, че никога преди това не е виждал Васил. Познавал баща му, на когото се обадил веднага след нападението. Аз работя с деца. И децата ми казват, че той човек, който раздава правосъдие в Перник, е идол за тех. Значи, аз не мога да го приема това нещо. Точно заради това не се отказах. Значи, другото нещо, което е, не ме интересува абсолютно нищо. Важно да се получи правосъдие. Показания даде и Красимир Григоров, който е баща на актрисата Луиза Григорова, също ударен от Васил Михайлов през май миналата година. Той се опитал да разтърве Васил и още един младеж, заради което получил удар и се озовал на земята. Не е срамно да си пострадал, не е срамно да си жертва на престъпление. Срамно е да вършиш такива неща, срамно е да си разрешаваш всички спорове, които съществуват по отношение на теб с агресия. В съда бяха представени видеотехнически експертизи. По снимковия материал свидетелите трябваше да разпознаят Васил Михайлов. Според защитата обаче има експертно становище, че лицата на кадрите не могат да бъдат разпознати. Когато се прави разпознаване, по НПК се иска преди това лицето, което ще прави разпознаване, да каже по какви белези евентуално би могло да разпознае едно лице. А не да му показваме някакви снимки и понеже те се въртят в социалните мрежи, вече да ги караме свидетелите, едва ли не да изразяват експертни становища. От прокуратурата заявиха, че има данни, че обвиняемият отново се е сбил. Господин Михайлов отново е употребявал агресия по отношение на други лица, които са били в ареста в Кюстендил. Това е наложило да бъде изолиран в самостоятелна килия, а след като е бил изолиран в самостоятелна килия, според документите, които сме получили, е подпалил одяло, което е наложило
използването на пожарогасители от надзиратели. Все още не е ясно с какво Михайлов е успял да запали одеялото. Демонтажът на паметника на Съветската армия стана повод депутати от Възраждане, БСП и ИТН да окупират парламентарната трибуна и да провалят заседанието. Така не бяха приети бюджетите на Здравната каса и на Държавното обществено осигуряване. Възможно е утре парламентът отново да не работи, след като след обед Борисов, Петков и Пеевски предложиха вместо в петък депутатите да заседават извънредно в понеделник и вторник следващата седмица. Първи блокираха трибуната от Възраждане, подкрепиха ги ИТН и Левицата. Някой ще обясни ли това какво е хепанинг, перформанс или хор някакъв, който ще изпълни някаква песен? Или ще има споразумение за спазване на законите в държавата, или протестът, който върви по улиците, ще върви тук. Господин колеги Проданов, от БСП сме внесли искане за изслушване на министъра на регионалното развитие и на министъра на културата. Молим ви, господин председател, да го припознаете като искане на парламента, за да стане ясно кой е дал разрешение за този брутален акт. Само да ви кажа, той има такъв народ отпред заради абсолютната бруталност, която извършвате с Конституцията. Заради това. Вие наистина заради комплексите на Христо Иванов, ГЕРБ и ДПС му тръгвате по акъла и правите абсолютно вредни долни неща с Конституцията против всичката експертиза в юридическия свят. Прекъсвам заседанието, председателски съвет след 15 минути. Трибуната остана блокирана от опозицията след повече от 3 часа. Председателският съвет не излезе с решение. След проведени разисквания в рамките на председателския съвет се установи, че не може да се възстанови нормалната работа и реда в залата, поради което прекратявам заседанието. От ППДБ коментираха, че Народното събрание не е трибунал и заради разделението на властите в случая те не са в позиция да спрат демонтажа. Определиха поведението да се блокира работата на парламента като безотговорно. Това, което се случва е, че те виждат, че не могат да направят някаква голяма обществена реакция, тези две партии, и си правят пиара на гърба на парите на хората в момента с бюджета. Ние няма какво да правим. Стоиме тук, когато решат да се върнат и да си свършат работата. И увериха, че ще бъдат приети бюджетите на време. Ще работим утре, в събота, в неделя. Когато трябва, ще работим, ще приемем законите и паметника ще бъде демонтиран. От Възраждане заявиха, че няма да отстъпят. Не видели сред документите за паметника заповед за демонтиране. Днес те правят това с паметника. Утре може да дойдат във вашия двор, във вашата къща, да посегнат на вашата собственост. Тези хора, за тях законите в България не значат нищо. Това, което направихме днес, ще продължава да случва всеки ден. Благодаря. А от Брюксел премиерът отправи критики към депутатите. Парламентът трябва да работи, защото има изключително важни въпроси да решава. Не е това начина да се протестира срещу едно напълно законно действие, но да слагаш за залог бюджета, от който зависят заплати, инвестиции и всичко, срещу този паметник не е човешки. От ГЕРБ, СДС и ДПС отказаха да коментират блокирането на Народното събрание от опозицията. Големият въпрос е дали утре ще има заседание. Демонтажът на монумента в Княжеската градина вече привлича и туристи. Днес бяха демонтирани главата на войника и торсовете на майката с детето. В същото време депутати от БСП нахлуха в сградата на областната управа и поискаха незабавната оставка на областния управител на София Вяра Тодева. Социалистите настояха да получат документацията, свързана с демонтажа на монумента, защото според тях той е незаконен. Карина Караниотова с подробностите. Работата по демонтажа на паметника започна рано и още преди 8 вече от тялото на руския войник бяха свалени част от торса и главата му. След обяд бяха премахнати и част от фигурата на жената заедно с детето. По това време недоволни народни представители от БСП нахлуха в областната управа на София с искане за среща с Вяра Тодева. Ние идваме тука, тя се е барикадирала горе и не ни пуска. Ще влезем, повярвайте ни. Така че нека да е с добро. Защото не искаме да правим това, което вие правите.
на паметника на Съветската армия. Депутатите от БСП използваха сила и успяха да влязат в сградата. Така и не се срещнаха с областния управител. Ние искаме едно единствено нещо. Да се покажат документите, с които е започнало разрушаването на паметника на Съветската армия. Пред паметника на Съветската армия и днес имаше много хора, дошли да снимат процеса по демонтажа. Един от тях е Любомир Тодоров. Според него, социалистите нямат право да искат референдум за съдбата на паметника, при положение, че по време на комунистическото управление на страната ни са унищожени десетки български паметници. Един от тях е мемориала на 1-и и 6-и пехотен полк край НДК. Беше, слава Богу, върнаха на Лилава, който е. Значи, един друг много емблематичен паметник е в Враца, паметник страхотен, правилно от италианец на Христо Ботев. В Костинброд някакъв параклис с църква, не знам къде си. Такива красиви, те просто красота. Да, това да. Първо не е красиво. Това първо, и той автомат, и много се радвам, че вчера казват, вече в Унгария има, който е най-високия паметник. Този вече е отразен, не е най-високия. Ана от Латвия също беше дошла да снима паметника. Впечатлена е, че го демонтират на парчета. Това е като някакъв продължителен перформанс. Всеки ден режат по една част. Разказа ни как в Рига миналата година е премахнат най-високия социалистически паметник в Латвия. Беше всъщност голямо празненство за всички латвийци. Сега това място е за различни спортове, за скейтбордисти и няма никакво символично или политическо значение. Едно от предложенията за пространството и около паметника на Съветската армия е именно там да има модерен скейт парк. Унгария е поискала от България да премахне таксата за пренос на руски газ. В противен случай ще наложи вето върху приемането на страната в Шенген. Това става ясно от думите на българския министър-председател Николай Денков в отговор на БНТ. Премиерът е в Брюксел за среща на върха на лидерите от Европейския съюз, на която тази вечер беше взето решение да започнат преговори за членство в Съюза с Украина и Молдова. Европейските лидери обсъждат и финансовата подкрепа за Киев. Още от кореспондента ни Брюксел Десислава Апостолова. Унгария, която напоследък заплашва с вето редица важни решения на европейско ниво, е приложила същите методи и спрямо България и въпроса за приемането ни в Шенген. Мисля, че е добре да се знае това. Унгария изпрати официално, макар и на ниско ниво съобщение, че ако не бъде махната таксата, те ще наложат вето на Шенген. Така че решихме, че няма нужда да рискуваме в този момент с... как да кажа, важни, но все пак не са решаващи стъпки по отношение на Шенген. България е изпратила ново предложение до Австрия в опит да получи и конкретна дата за сухопътните граници. Целта е да не се стига до вариант, при който решенията за въздушния и сухопътен Шенген се взимат по-отделно. Подготвили сме вече предложение, тази сутрин го видях, ще го изпратим на Австрия. Разбира се, ще използваме и Европейската комисия като медиатор в тези преговори, така че продължаваме. Това, което не искаме, е да оставаме заложници на решения, които нямат общо с обща логика на развитие на Европейския съюз. Така че това, което се опитваме, е да избегнем необходимост отново да влизаме в решение на Европейския съвет, което изисква единодушие. България ще използва срещата на върха да преговаря за Шенген. Денков е разговарял вчера с австрийския канцлер Нехамер. Нидерландия все още не е взела решение. Господин Рюте, имате ли решение за Шенген? Днес не. Надяваме се скоро. Въпреки заплахите на Виктор Орбан да блокира решенията от срещата на върха, европейските лидери успяха да постигнат споразумение за започването на преговори за членство с Украина и Молдова и предоставиха статут на кандидат за член на Грузия. При гласуването Виктор Орбан е излязъл от залата. По-късно той съобщи в социалните медии, че подобно решение е грешка, но поради геополитически причини трябва да бъде взето. Украинският президент Володимир Зеленски написа, че решението е победа за Украина и за цяла Европа. Възможно е България да бъде приета в Шенген още тази година, стига да се положат допълнителни усилия. Това обяви президентът Румен Радев днес. Държавният глава обясни, че по време на служебното правителство е получил уверение от премиера Марк Рюте, че след като отпадне механизма за сътрудничество и проверка, Нидерландия ще подкрепи членството ни в Шенген. Аз съм убеден, че премиерът Марк Рюте ще спази тази договорка. Очаквам в най-скоро време Нидерландия да обяви пълна подкрепа за България и Румъния за членство в Шенген без ограничение. За Австрия въпросът е на убеждаване не само на държавното ръководство,
на убеждаване на австрийската общественост, че това е изключително необходима стъпка. Икономическият министър Богдан Богданов свали доверието си от ръководството на Комисията за защита на потребителите. С над 60% е нараснал броят на сигналите срещу дейността на регулатора за тази година спрямо предишните две. От министерството посочват, че немалка част от административните актове падат в съда и според министър Богданов това показва, че Комисията не работи добре. Председателят на комисията Стил Алипиев обясни, че всички действия са били изцяло в синхрон с това, което Европейската комисия е дала като указания. Нарушение от гледна точка на значение, разпределение на хората. Има съображение и за определен конфликт на интереси в работата на самата комисия. Имаме също и сигнали за неправомерни действия, намеса в търговски взаимоотношения. Мотивите, които съм чул до настоящия момент, не ми дават основанието да мисля, че има причина, по която да подам оставка. Това, че съм наложил като административно наказващ орган множество глоби на търговци, не мисля, че е някакъв проблем. Предколедна подготовка и в Мадридския зоопарк. Интересна, но и опасна празнична задача за трима водолази. Облечени като тримата влъхви, те се гмурнаха в огромен аквариум и поднесоха дарове на младенеца в рождественската сцена вътре. Тримата мъже проявиха завиден кураж, тъй като в аквариума плуват и акули, но те твърдят, че макар това да е работа, тя е доста забавна. Синоптиците предупреждават за обилни дъждове и снеговалежи в утрешния ден. Ще има силен вятър и условия за преспи и навявания. Подробностите след минута в прогнозата с Павлета Терзийска. Спокойна нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.